това е първият влог, който реших да направя. Той ще е на тема хората, които си мислят, че са готини. Първо, те се обличат по много странни начини, с якета или с дизайнерски дрехи и с някакви перчими, като стигат до тавана. Според мен те не са абсолютно никак готини. Другото, което е, държат се като олигофрени и общо взето в външния свят те са една кръгла нула. Трето, за какво го правят? Аз не разбирам. Сигурно защото обичат да печатлят момичетата или да си изградят много добър имидж. Да. Според мен тези хора не са никак добри. Точно за това, което само защото не са себе си и са правят на някакъв идиот. Според мен тези хора са олигофрени. Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре, долу в коментарите пишете теми за следващите клипове и въпроси. Довиждане за сега и до скоро!